Двама трябва да отидат, за да не му остане толя в крак. Браво! Трябва да го заобиколим. Айде, тук е диагонал. Айде, идеално е този диагонал. Айде, Жоро. Седно можеш. Браво, бе, вкарали ти, бе. Айде, не, тая е спорна. Запази я! Браво, тръгвай, Ваню! Можеш! Пахай! Довършвай един на един урум! Готова е! Айди, вкарвай отзад! Браво! На подаването! Пуснете им първо подаване и после всеки на човек! Айде, първо подаване им дай! Готова! Отивай! Имаш лице! Браво, бе! Айде, готова! Айде там! Браво, Таня! Браво! Айде, готова! Там, на топката! Крис, готов! Готов! Браво! Браво, бе! Тя не зна ли, бе? Браво, бе! Браво, Иве! Айде, стигна с лекота! Браво, бе! Браво! Айде, Кришо! Браво! Готова! Това е, имахте човек с лице! Браво! Не бързай вече! Решение! Браво! Помагайте му сега! Браво! Удари се, Ивака! На Изус! Браво, бе! Косе, зад гърба ти, Косе! Може, играй отбитата, браво! Тичай! Към вратаря тичай! Засада! Айде бе! Айде, изпълняй! Браво, Ваня! Айде бе, излиза на хора, бе, хора. Браво, бе! Как излезна пред линията. Айде, Орум. Сам си де. Пред гола имаме ли човек? Имаме.
правилник е. Айде смяна фронта. Смяна на фронта, там са 50 червени. Айде двойното стана или младене в карасон. Ей! Паликата се забавлява. Това е младенка. Ами да, ами охо. Кажи му и алкохола. Значи, значи и мезето, и мезето майна и пиенето се. Друга седмица, събота или неделя. Интересно ми как се ориентират сами, дали ще покрият хора. Ево седмия в кара. Айде. С лице, с лице, с лице! Мина и вкарале, всичка!